Движението за права и свободи като партия се регистрирахме за участие в президентските избори. Вчера беше крайният срок за предложения за кандидати за президент и вице-президент и ние не направихме такива предложения. Защо? Ние още в самото начало, май месец, юни месец, юли месец, включително при откриването и на есенната сесия, ние ясно и категорично заявихме, че ние бихме участвали и имаме самочувствието да участваме във всякакви политически битки, включително и в президентската, но си даваме сметка и за реалностите, които ги има в обществото. Ръководството на партията взе решение да не регистрираме кандидат-президентска двойка, но успоредно с това ние заявихме, че ние съвсем сериозно и отговорно се отнасяме и към институцията президент, и към предстоящите президентски избори. Нещо повече бих могъл да кажа. Съвсем скоро, уважаеми колеги, имаше 20 избора проведени в страната, в различни краища на страната. Този анализ на тези изборни резултати най-вероятно е убегнал на анализаторите, но ние се направихме сметка за резултатите от изборите, проведени на 2 октомври. И можем да кажем според нас как изглеждат тези избори. От тези 20 избора, които се проведоха на 2 октомври, в различни форми, Движението за права и свободи участваше в 11 от тях. Калкулираме една загуба, два балотажа, като единия балотаж е, ние ни достигнаха 4 гласа да приключим на първи тур. И калкулираме 8 победи. И бих искал да поздравя партийната ни структура в община Главиница, които направиха демонстрация как и по какъв начин с открит диалог с хората, независимо от пресата, независимо от натиска, независимо от поведението на управляващите, се печели доверието на хората и се печелят на първи тур общински избори. Докато основната управляваща партия, ако сте обърнали внимание на регистрите, сега точната справка е няма при мен, но вие можете да проверите. Мисля, че участват в 15 от 20-те избори. Те калкулират 3 победи на първи тур. Имат 3 балотажа, обърнете, двата от тях са с Движението за права и свободи. Нашите 2 балотажа са с ГЕРБ. И сами сигурно вече пресметнахте колко са им загубите. 9 загуби на първи тур. Това е ясен знак преди тези избори и едно потвърждение на онази наша декларация, че ние съвсем отговорно ще се отнесем към предстоящите президентски избори и ще носим отговорността да определим кой да бъде